Носиш ли камъка на своята зодия или просто красиво бижу? Повечето автори ще ти кажат: ти си зодия Овен, носи корал за повече енергия. Но практиката ми показва съвсем друго. Ако имаш твърде много огън, добавянето на още ще доведе до прегаряне. Тайната на истински работещото бижу не е да засилва някое качество, което ти вече имаш. Тайната е в честотния дефицит. Бижуто трябва да запълни което ти липсва. Например, ти си зодия Овен. Имаш силна, но често разпиляна енергия, импулсивност. Факт, Овенът има огромна сила, но често му липсва фокус. Затова е добре да носи хематит или черен обсидиан, за да заземи импулса и да го превърне в резултат. Зодията е само входната врата. Има и още много фактори, по които избираме камъните. Напиши ми твоята зодия в коментар и ще ти кажа кой е твоят честотен дефицит. Остани с нас и скоро ще научиш още.